Старецът Пейси Светогорец разказваше следното. Веднъж се запознах с един мъж, който беше много мил и чувствителен. Представете ли си, той дори отказваше да нощува в манастира, защото не искаше да е в тежест на монасите. Сега слушайте какво беше сторил този мъж. Останал без родители съвсем рано, израснал в сиропиталище, когато пораснал, започнал да работи като хамалин на пристанището в Солун. Той се оженил и това му носило много щастие, тъй като намерил семейството, за което дълго мечтаял. Неговите тъстове му били като родители. Преместил се със семейството си близо до къщата им и много ги обичал. Представете си, след края на работния ден той първо минавал през тях да ги поздрави и да види дали се нуждаят от нещо и чак след това се прибирал в своя дом при съпругата си. Бил също така много благочестив. Повтарял си молитвата: Господи мой, Исусе Христе, помилуй ме. Пренасял товари и се молял. Притеснявал се обаче, че тъстовете му били невярващи. Всъщност, тъст му дори богохулствал, което много го натъжавало. Затова той се молял на Бог, просейки от него да не прибира родителите на жена му, преди да се покаят. Дори ме помоли и аз да прося това от Бога. По едно време обаче неговият тъст толкова заболял, че се наложил да постъпи в болница. Там останал дни наред. Веднъж, както обикновено след работа, хамалинът се отбил направо в болницата, без да мине първо през дома си. Потърсил тъста си, но не го открил в стаята му. Претърсил навсякъде, питайки наоколо за него. Кой? Той ли? О, той почина! Свалиха го долу в моргата, му казали. Почувствал, все едно гръм го бил ударил. Защо Господи си го взел, след като той още не беше готов и дори не му се отдаде случай да се покае? Защо, мой Господи? Започнал горещо да се моли с дълбока болка. Какво е за Бога да го върне към живота? Нищо. Така си мислял той и започнал усърдно да моли Бога. Отправил се към подземието, огледал моргата, само да намери бащата на съпругата си скован и мъртъв. Стиснал ръката на тъста си и настойчиво казал: Хайде, ставай, да се прибираме. Мъртвецът веднага се съживил, станал и последвал зет си. Отец Паиси, това наистина ли се е случило? Го попитах с лисен. Да, това е абсолютната истина. И този човек и до днес ли е жив? Не, починал е. Поживял още няколко години, покаял се, станал много по-честен човек, същинско агънце и Христос го прибрал при себе си в рая. Бях изумен. Наистина ли такива неща се случват в наши дни? Попитах с учудване. Виждаш ли, той бил обикновен хамалин, но притежавал такава простота и такава дълбока вяра. Нима Христос не е казал: който вярва в мене, делата, що аз върша, и той ще върши, и по-големи от тях. Защо тази история ти се струва странна?